Аз Има доста когато гадно пускам. се държа с мен и някакси си казвам благодаря, защото така гадно постъпва. Нали. Малко е много гадно държанието, не знам. Или поне аз попаднах на такъв човек. Не си само ти, аз имам същото мнение за част от фабриките и аз заради това не работя с тях. Какво мислиш за AI като цяло? Хубава идея е да тестваме такива креативи, но със сигурност не работи при всеки. Искам да изляза просто от този бизнес. Не, за мен искам да го продам. Как мога да намеря купувач? Като цяло трудно се продава концепция. Ако има нещо, с което твой бранд е по-различен от всички други на пазара, може би да има купувач. Кога решаваш да убиеш една реклама? Примерно тя е работила добре. Ако 7 дни нещо не се е представило добре, почвам да мисля къде е проблема. Добре, банда, отдавна не съм правил подобно видео, така че днес ще ви направя част от един Zoom разговор, в който участват хората от нашия Discord, хората, които участват в Ecom Masterclass или в Brand Build. Така че, ако сте се чудили как протичат тези разговори на живо, в които хората могат да задават каквито си поискат въпроси, днес ще разберете как точно се случва това. Искам да стартирам, нали, бранд най-накрая. Okay? Имам така опит, продаваме ни 2 книги и сега ще опитам с продукт. Ще го произвеждам в Европа и не е на много висока цена. 24,90 мисля да го пусна, някъде около 5 лева ще е доставна цена. И дали това е окей, защото не е много скъпо, в смисъл не е много голям маржа там. Дали е добре това? Тук, може би, моят първи въпрос би бил как стигна до цената, която реши да бъде продажна. И на мен ми се струва една идея, че е малко по-евтино и най-вероятно и на малко по-висока цена би се справила добре. Но това е въпрос на тест, който да направиш. Всъщност, ако трябва да бъда максимално честен, дори в момента аз правя A-B тестинг на цена на един от моите продукти в въпросния сайт за пасти, който каза. И всъщност се оказва, че хората купуват на по-скъпата цена. Пуснах я първо на 29,90 и после нали, имаше по-малко поръчки. Обаче след това го пуснах на 24,90 и рязко се вдигнаха. Обикновено, когато правим това, което си направила ти, да дигаш цената на база един ден е такава цена, друг ден е друга цена и така нататък, нямаме реални данни, с които да работим. Може един ден трафика да е бил по-добър, на другия да е по-лош. Тук, когато говорим за България и за бизнес в България, дори ако един ден е било дъждовно, а другия е бил слънчев, това може да, нали, колкото и смешно да звучи, може да играе много голяма роля в продажбите си. Така че това, което трябва да направим, когато тестваме цени, е да го правим с така наречения A-B тестинг. По едно и също време да имаме две цени на сайта, трафика да бъде разделен 50 на 50, за да можем да видим реални данни ден по ден, коя цена как се е представила. И така, когато направим качествен A-B тестинг, ще знаем реално ден по ден спрямо един и същи трафик хората какво ще купуват и тогава можем да генерализираме и да кажем, ми хората са по-склонни да купуват по-скъпото. Нали? Ние като бизнес оунери, всъщност нашата цел винаги е да продаваме по-скъпо, въпреки че сигурно някой ще каже, че сме скъпчи, измамници и така нататък, ма това е търговията. Така че това, което ти предлагам на теб е да изтестваш няколко цени, да видиш хората наистина на каква цена са склонни да купуват, дали това е уинър цената. При теб може да е по-ефтиното, не е задължително, нали, да бъде по-скъпото. Но ако се окаже, че е по-ефтиното, ти отново имаш поле за действие. Имам въпрос относно рекламите, който в случая за моя продукт, че съм таргетирал един вид проблем, който го имам. Имам 5 готови видеа, които трябва да тествам. Изцяло, нали, ресърч в Reddit, нали, относно на български пазар, нали, продавам всичко, нали, да искам да са ми подбрани ъгъла на проблема, но обаче проблема е един и същ. Да речем, проблема е за това, че хора, които до сега не са го използвали, какви са бенефитите от това да го използват. Но за начинаещи ми е насочен проблем. И в случая как би тествал тези 5 видеа, които са готови от различни хора, мъж и жена имам също, и по какъв начин би подходил, като още подготвям 5 видеа относно другия проблем, който ще е в рамките на този месец. И също така да довърша към този въпрос е, когато си имал winning реклама и тя първо стигнала от 6-7 роз, обаче постепенно е стигнала до 1,7, да речем. Дали след време пробваш отново тази реклама с лека промяна, като в хука или в нещо? Имам един уточняващ въпрос към тебе и той е тези реклами, които си направил с един и същи скрипт ли са или са различни? Напълно различни са, всеки скрипт е различен. Да. Да, това е доста важно. Аз би ги тествал
всяка една реклама по-отделно, защото самия скрипт като скрипт, след като е различен, той и Facebook много добре може да разбере какво точно има в видеото, какви са кадрите, какъв е аватара, който представя видеото и така нататък. Тъй, че само по себе си това са различни реклами. И дори не е различен ъгъл, но един и същи ъгъл разгледан по различни начини. И един начин може да се окаже успешен, друг може да не е чак толкова добър. Да кажем, тези 5 реклами може пък да са различни по това, че примерно едно е UGC, друго е малко по-скоро VSL, третата е снимка, която казва ние също другите брандове, четвъртото може да е нещо коренно различно. И по същество това си 5 различни реклами, които аз лично бих изтествал една по една. Защото, нали, ако се върнем назаде в курса, от един от последните апдейти ви показах как от едно нещо после можем да направим много реклами. Това ме води, нали, към втората част на въпросите. Ако нещо е проработило, то е ясно, че почти всички реклами имат някакъв живот, в който са най-успешни. И постепенно този живот намалява и ролсите съответно намаляват. Защо? Защото Facebook почва да показва една и съща реклама на едни и същи хора. Те, ако не са си купили до четвъртия, петия, шести път, в който са видяли рекламата, най-вероятно няма да си купат. Обаче можем да помислим за това какво е било успешно в тази реклама и да направим дори същия скрипт с друг инфлуенсър, с други UGC, примерно може да сработи по различен начин. Може да е неуспешно, но може да бъде също толкова успешно, колкото е била дадената реклама в началото. Така че да вземем примери от вече успешни реклами винаги е добра идея, но и не трябва да забравяме, че и винаги трябва да представяме продукта ни по различен начин. Дори аз в момента пускам реклами, които преди са били уинъри. Единственото нещо, което правя в момента е да изключа всички хора, които са гледали рекламата, за да може да достига до нови хора. Това преди 5 месеца не се представяше въобще добре и само ми дигаше CPM и не носеше никакви резултати. В момента прави 6 ROAS. Така че ето нещо, което при 6 месеца не е работило и към днешна дата всички отричат. При мен в момента работи перфектно. Това е причината да не трием стари видеа от курсовете, ами само да добавяме нови и да казваме, нали, това е апдейт, това е апдейт, това е апдейт. Защото винаги трябва да се връщаме назад и да пробваме неща, които са работили в миналото, защото много е вероятно да работят отново. Също важи и за рекламите. Нещо, което е работило преди, ако се направи малко по-различно към днешна дата, може да сработи отново. Правим сега едно леко прекъсване на видеото, за да ви напомня, ако все още не сте го харесали, сега може да го направите. Кога решаваш да биеш една реклама? Примерно тя е работила добре, обаче 2-3-5 дена седмица вече на брейк има почва на загуба. Кога решаваш да спреш? Аз честно казано взимам решение на базата на 7 дни. Ако 7 дни нещо не се е представило добре, почвам да мисля защо не се представя добре и къде е проблема. А ако след някакви направени промени не започне да работи добре, съответно убивам рекламата. Няма никакъв смисъл да чакам да падне на едно ROAS и съответно да загуби всички пари, които ми е спечелила до сега. Но трябва да се анализира хубаво, нали, защо рекламата е спряла да работи. Дали не е някакъв проблем във Facebook, защото прямо пускат поредния апдейт. Дали е просто хората, нали, фриквенсито е станало много голямо и хората виждат една и съща реклама многократно и съответно не купуват от нея. Дали просто рекламата е, да кажем, е била насочена към млади момичета и вече е стигнала до всички млади момичета в България и просто трябва да сменим рекламата и по-възрастните не биха си купили от нея. Анализираме и преминаваме към следващото нещо. Но винаги трябва да вземем информирано решение, никога на базата на емоции, ден, два, три нещо не работи и веднага го убивам или веднага го скелвам. Новия апдейт на ChatGPT 4, какво мислиш за него и дали има други подобни програми, които може би използваш за повече тестване на креативи, на повече агли, като генериране на различни бакграунди? Какво мислиш за AI като цяло? Всички тези нови неща е хубаво да ги тестваме, да ги ползваме, да гледаме трендовете, но и да не забравяме, че фундаментите също са важни. И не сега, когато е излезнал нови апдейт на ChatGPT, сега всички се втурнем и да правим AI, защото то не е задължително да работи. Хубава идея е да тестваме такива креативи, но със сигурност не работи при всеки. Веднага пример. При мен в WhiteMe не работи, AI креативите не работят толкова добре. Но за други хора знам, че работят страхотно. Това не е защото AI креативите като цяло не работят или работят, просто един тип креативи са подходящи за едни неща, друг тип креативи са подходящи за други. Да кажем, в моят бранд много повече работи това да пускам реклами с доктори, защото няма да си купиш нещо, което ти слагаш в устата от анимирана картинка. Да, може да работи, но със сигурност не толкова силно, колкото да снимам поредния доктор, който ползва ежедневно продуктите в своята практика. Когато
тестваме продукт на българския пазар, по какъв начин структурираме рекламата, като все още нямаме продукта, а искаме да валидираме, колко време държим рекламата, какви резултати се считат за положителни и какъв бюджет горе-долу е окей за тест тук в България. Това, че нямаш продуктите при теб, не е задължително пречка за това да направиш креативи. Могат да бъдат с снимка, с мокъп, който си направил на продукта. Може да бъде UGC, което говори за продукта, въпреки че не го държи в ръцете си. Можеш да използваш и кадри от конкурент в чужбина, на които не се вижда логото и така нататък и така нататък. Да кажем, ако е козметика, може да се види как се нанася на лицето и съответно да бъде микснато с това, което говори UGC-то. Съответно, друга вариант е просто да поръчаш мостри, които да изпратиш на хора, които да заснемат съдържание за теб. Това е за създаването на съдържание без все още продуктът ти да е напълно готов. А що се отнася за теста, отново, това, което сме казали в курса е достатъчно. Сега бюджетите зависят. Аз предпочитам с малко по-нисък бюджет да държа повече дни. Това, което аз искам да видя лично за себе си, когато тествам продукти, е, че за дълъг период от време ще държа ROAS, които са хелти за бизнеса. Да кажем, ако брейк-ивъна ми е 1,5, ако държа 5, 6, 7 дни, 3 ROAS, 3,5, нали, вече зависи от продукта колко е скъп, или 2 дори, ако знам, че е окей за мен, ще премина, нали, към следващата стъпка с това да си поръчам бройки и така нататък. Но искам да видя, че е консистентно. Не един-два дни, в които се представя добре и да кажа, окей, супер, имам winner. Много по-лесно е да прозвъниш 50, 100, 150 човека и да им кажеш, че нямаш бройки, отколкото да хвърлиш 2, 3, 5 хиляди лева за продукти, които изведнъж се оказва, че ти вече си стигнал хората, които бих си купили, няма други. Нали? И имаш 100 продажби, пък си поръчал 500 бройки и оставаш с 400, които да се чуеш какво да правиш. Така че предпочитам да прозвъня хората, съответно Customer Support, и да им кажа, че нямаме бройки, съжаляваме и така нататък, и да не сгреша финансово. Което ми напомня, че тук скоро моят съдружник си беше поръчал продукт от явно някой, който тества, защото му харесва му продукти, просто е решил да го купи и вика, звъни ми някакво момче там и ми каза, много съжалявам, нали, имаме много голям интерес към нашия продукт и той вече е свършил и ще има след 2 седмици. И да вика, ми става много смешно, нали, защото аз знам кой ги казва тия неща. И второ, нали, вижда се в сайта кой номер ти е поръчката, така че когато тествате, нали, поне скривайте това, защото ако е някой, който разбира от Shopify и види поръчка 1001 или 1002, знае, че това е втората поръчка в сайта и не е сериозно да му се обадиш и да му кажеш, че голямото търсене, нали, изчерпано е всичко, съжалявам и така нататък, така че поне скрийте номера на поръчките, когато го правите. Пускайки адсетите в дадената държава, превеждаш ли ги, правиш нов сайт с нов домейн, на който цялата ти продуктова страница да е преведена на местния език, или как се получават нещата там? И другият въпрос е, ако продаваш в Big Five, нали, ясно, в Америка продаваш на долари, някакъв плагин ли се слага, да речем, ако в UK се купува да виждат да е в паунд и, нали, в Австралия вече да си е в тяхната валута и така нататък. Когато продаваш в Big Five, се използва само currency конвертор, който конвертира валутата на самата продуктова страница. В чекаута, ако не си на Shopify Plus, няма как да бъде конвертирана, там се продаваш в долари. Гарантирам ти, в UK не е проблем да продаш в долари, останалите държави, примерно Канада също са с долари, да, канадски, но няма да е толкова проблем. Когато си в Big Five, просто хората ще знаят, че бизнесът ти е американски, все едно. Така че за Big Five не е толкова проблем. Когато става дума обаче вече, нали, за Западна Европа, аз бих превел сайта или бих направил нов сайт съответно за държавата, защото немците не бих купували на английски, французите не бих купували на английски, нали, съответно. За тези държави със сигурност преведен сайт. Значи аз обмислям, все още не съм тествала продукта си, обмислям по-скоро продукта ми да бъде създаден от мен, да кажем нещо като настолна игра. И в процеса на уточнение осъзнах, че на мен ми трябва хора с определен профил. Примерно да кажем психолози, които да ми помогнат за съдържанието. Добре. И тук идва въпроса ми как да преговарям с тях, при положение, че съм още в началото. Нямам кой знае какъв заделен
предварително заделени средства, с които примерно да им предложа, нали, като заплащане. Не съм сигурна дали процентно е по-добре да им предлагам заплащане или твърдо. И защо как да ги уверя, че аз вярвам в този продукт и ще бъде успешен, при положение, че не съм сигурна реално как ще се развие наистина. Сигурно силно вярваш в нещо, което би направило интересно за хората. Ама дали е така, дали пазара ще има интерес към това нещо, ние не знаем. Затова аз бих те посъветвал да направиш следното нещо. Не пускаш нещо на пазара, което хората не искат. Не тръгваш да го развиваш преди хората да го искат. Какво означава? Мокъп, реклами, да видя дали има реален интерес към това, което съм тръгнал да направя, да правя какъв е интереса и ако той е голям, аз съм готов да плата на психолог хикс сума пари, за да свърши определено количество работа. Не бих дал процент, освен ако даденият психолог не участва с името си и с това, че препоръчва играта и че тя помага за нещо, ако е свързано с психологията. Ако е просто нещо, което трябва да седне да напише и да ти помогне в, да я знам, стратегията за играта или каквото и да било, по-скоро на хонорар, защото е нещо, което плащаш еднократно, а после ще береш плодовете дълго време. На процент той няма да бъде сигурен и за себе си, няма да знае дали въобще се продава или няма да се продава. И отново, хонорара за него би изглеждал по-релевантно. Не бих тръгнал да правя каквото и да било, преди да разбера има ли интерес или няма, защото в главите ни може да имаме и да си мислим, че нещо е мега гениално и супер яко и накрая се окаже, че има 20 човека, които искат да си го вземат. За какво целият труд, време и ресурсите, които ще вложиш за нещо, което може да се окаже, че ти имаш 20 човека клиенти. Да, т.е. да се тества преди да е направен. Задължително. Каквото и да било. Първо, нещо да кажа и за теб, който като видях продукта ти случая в аптеките, нали, тези подобни. Но се изкефих, тъй като викам, лук става недосегаем вече. Като става валидация, викам, стига, човек, викам, стига. Защото виждам просто какво има на пазара друго и викам, този ход е, нали, малко почва да е следващо ниво, за който поздравление. И въпросът ми относно това е, че мой продукт има нужда, примерно, от валидация, чисто като психолог да го препоръча. Какъв съвет би ми дал как да апрочна това нещо и как мога и аз да достигна тази като валидация? Ще се върна по-назаде във въпроса. То вече не е тайна, нали? Говорил съм за LightMe в YouTube канала. Може би следващото нещо, което бих направил като дигитален продукт е точно този път, нали? От това да изкопираш даден бранд до това защото формулата на V34, която аз използвам, тя е къстъм. Тя не е нещо, което може да отидеш в дадена фабрика и да... Всъщност ти може да си опоръча същото, но трябва някой ти го разработи. Така че те стъпките са няколко. Нали? Първо започваме с това, че сме изкопирали нещо, видяли сме нещо, което работи добре на чужд пазар и го тестваме. След това идва следващия етап, в който искаме да го подобрим, защото най-вероятно, когато сме на по-малък схел, можем да си позволим по-качествени съставки, малко по-различна формула, която да бъде по-работеща, по-различен пакеджинг, което да ни отличи от вече съществуващите конкуренти в чужбина. След това имаме трети етап, в който да намерим фигури, които да бъдат, нали, така наречените authority figures, които да ни помогнат за това и да докажем, че нашият бранд е добър. В моят случай първоначално това бяха докторите, с които работя и бяха окей да се покажат в видеа и така нататък. В твой случай е същото. Просто трябва да намериш хора, които вярват в продукта ти, да го изтестват безвъзмезно, как да кажа, да имат наистина това да е тяхното мнение, че продуктът е добър, а не просто да отидеш, да кажем в моят случай, да отида да плата хикс сума пари на някой зъболекар, който да изрекламира продукта. Не знам на хората в интернет дали им е ясно, но зъболекарите изкарват много пари. Колко пари трябва да му дам, за да направи реклама, ако той не вярва в продукта, че наистина помага. И той би ли жертвал доволните си пациенти за това да изрекламира даден продукт? Най-вероятно не. Защото това, което аз ще му дам като пари, със сигурност той може да го изкара, примерно за седмица с доволни клиенти. Ако докторите започнат да препоръчват продуктът и това е ясен сигнал, че той наистина е добър. Пак казвам, защото те имат пациенти, които искат да се връщат при тях многократно.
Не да им дадат нещо, те да останат недоволни, да кажат, той що ми дава такива кофти продукти, нали, той как се грижи за моето здраве. И това беше моята стъпка. Нали. Трябваше да намерят доктори, които да тестват продукта, първо на тях самите, след това на екипа си, да пробват с пациенти, когато видят, че хората остават доволни, това нещо действа и не е поредния буклук, съответно да бъдат окей, да застанат с лицето си, с авторитета си, с името си пред камера. Не е лесно, дълъг път аз съм търсил доста дълго време преди да намеря първите двама, след това трети, четвърти и така нататък. Важен е и подхода, защото в моят случай продуктите тогава всичките се произвеждаха в Китай, което е веднага ред флаг, както за клиентите, така и за докторите. Обаче аз отивам, защо казвам се произвеждаха? Защото към момента съм на следващата стъпка, в която най-вероятно 90% от производството ще бъде в Европа. Намерил съм начин, намерил съм как да ми излиза сметката, дори и това да ускъпи малко продукта. Нали, искам да започна част от продуктите да ги правя в Европа. Нали, по-голямата част от продуктите. Но когато има ред флага Made in China на етикета, може да използваш лаборатории, които да тестват продукта, които са в България, в Европа, да ги пратиш на SGS, които съответно да потвърдят, че няма вредни вещества в продукта, няма тежки метали, няма микроорганизми, които да бъдат вредни и те чак тогава ще си позволят да пробват дали това нещо работи. Да го изпратиш на лаборатория да видят състава, дали това, което пише на етикета, е всъщност това, което има в продукта. И когато имаш всичките тези данни, отидеш при някой доктор да кажеш, нали, аз продавам това и това. Да, знам, че Made in China не звучи много сериозно, обаче аз не си работя с добра фабрика. Ето, моите продукти имат SGS сертификат, който фабриката е изкарала. Въпреки това, аз правя, нали, дабъл чек, като съм дал хикс сума пари, 2, 3, 5, 10 хиляди лева, за да тествам продукт по продукт тук в България или някъде в Европа. Или директно да си направя отново тест с SGS и ето това са резултатите. И тогава много малко хора ще ти откажат, защото ще видят в тебе, че си човек, който иска да се погрижи за своите клиенти, те да бъдат доволни, внимаваш за тяхното здраве, не си пуснал поредния буклук на пазара, с който после може да им бъде нарушено реномето и така нататък. И тогава ще бъдат много по-отворени към това да пробват. Защото и за тях е възможност, рекламираш практиката им и ще имат продукт, който да продават с някаква малка надценка и съответно да изкарат пари от това. Но пак казвам, ли, те няма да изкарат толкова, колкото бих изкарали от практиката си. Така че не е водещото, но е нещо, което би ти помогнало. От началото, когато са започнали да изпращате първите продукти на LightMe, само единствената опаковка, която сте ползвали, си е тази картона, където си опакован самия серум, или още някаква опаковка има към тях? Не, само картонена, която отгоре беше с целофан. Аз сега ще я покажа, да видите колко няма нищо общо с сегашния продукт. Това беше опаковката. Единственото нещо, което бяхме добавили е логото ето тук. То, нали, пристигаше без това нещо. И съответно, нали, това беше на тубичката. Нищо друго. Това е цялата ни гениална идея. Тестваме нещо така, както го има, да видим има ли интерес, няма ли интерес, колко хора си купат. Не мислиме толкова за опаковки сега. Няма нищо общо. Нали, тази опаковка с единствено размер, друго лого, други цветове, коренно различно. В момента, примерно, като вече си толкова развит самия продукт, пак ли по същия начин го изпращаш или вече има и още някаква опаковка към него? Не, аз ги изпращам по този начин, плюс че имам плик, нали, плик, в който се изпращат продуктите, е брандиран. Нали, той не е на Big Arena, не е на Econt, съответно е на LightMe. Едно бързо прекъсване. Ако и вие искате да бъдете част от този тип разговори, може да влезете в нашата Discord група или пък да станете част от някой от курсовете Brand Build или Ecom Masterclass от линковете, които ще намерите в описанието на това видео или в първият пинат коментар. А сега да се връщаме към разговора. Интересувам се как максимално бързо се прави сайт, т.е. дали ще е One Product Store, дали ще използваме някаква тема, агенти от Fiverr ли използваме, фрилансери, или просто хващаме дадена тема, която работи и всеки път я копираме за следващите 10-20 продукта и така нататък. Може да погледнеш в курса, защото реално какво правим? Една и съща продуктова страница, просто сменяваме
копито и снимките, така че да отговаря на продукта. Тъй, че когато се научиш да направиш една добра продуктова страница, съвсем спокойно ще можеш да правиш на всеки следващ продукт, защото е дубликейт и правиш промени по самата страница. Промени в ревютата, промени в снимките, промени в копито, което е, нали, като текст. И ако искаш да покажеш нещо повече, то съответно просто добавяш секцията. За мен най-лесно става в Shrine. Всички сме свикнали с тази тема, но дали ще избереш Shrine, дали ще избереш някоя друга тема, няма никакво значение. Винаги е дубликейт на това, което си видял, че се представя добре в магазина ти. Но е много важно да можеш да го правиш сам. Някой в Fiverr ще направи страница, ти няма знаеш тази страница защо не конвъртва. Затова в курса сме сложили, нали, такава част, за да знаете сами как да си направите страница. Това работи за нас, това работи за всички хора, които виждате успешни резултати в Дискорда и се придържаме към тази структура, защото тя не е измислена от нас, тя е тествана от други хора в много по-големи от нашите бизнеси и работи страхотно. След като работи, не пипаме, само леко по леко надграждаме за определените продукти, ако има нужда. Аз имам един въпрос. Преди време си закупих един бранд, който по-скоро е хоби продукт също така и е насочен към българската история и българските събелителности, така да го кажа. Лошото е, че няма да е произведен в България. Всъщност той до сега се е произвеждал в България, само че тук цената е доста висока. Може бих казал, в Китай ми дадаха примерно $2.50 за продукта да се произведе. В Европа ми го дадаха за 7 лева, а в България за 17. А самата крайна цена на продукта е 34,90. Той е много хубаво да пише Made in България, обаче на мен не ме устроива. Като цена нито можеш да правиш бъндали, нито можеш да правиш по-хубави промокодове, примерно за крайния клиент. И сега въпросът е дали това, доколко се приема добре в България, когато е насочено към българските ценности и да не е произведено в България. Това проблем не би било. Ние сме бизнес онъри. Нас ни интересуват цифрите. Като бизнес онъри нас ни интересува много цифрите. И ако нещо го произвеждат за 5 лева някъде, тук не искат 17, много по-ефтино е да си го докарам от някъде, да се платят шипинга, да се плата митото и ДДС-то и да е под тия 17 лева. И крайна сметка, това, че се произвежда в Китай, не го прави по-ниско качествен продукт. Сега, ако за $2.50 го правят с много по-ниско качество и клиентите биха останали недоволни, винаги бих избрал българската фабрика и това, че е по-скъпо или европейска. Която да... Аз съм пуснала моста да дойде от Китай до България, за да видим все пак за какво ще става въпрос. Както и от Европа съм пуснала за България, и от Турция съм пуснала за България, за да видим къде ще стане. Но... Точно така се прави. Реално в България господина доста гадно пускам... се държа с мен и ми каза, че изобщо не било нужно да работи с мен и с моят бранд. Той не го интересува. Той си има достатъчно клиенти и някакси си казвам благодаря, защото така гадно постъпва. Хората в чужбина искат да те спечелят като клиент. Тук малко е много гадно държанието, не знам. Или поне аз попаднах на такъв човек. Не си само ти. Аз имам същото мнение за част от фабриките и аз заради това не работя с тях. Даже сега в последната фабрика, в която отидох и, нали, подписахме договор и така нататък, бяхме, нали, на среща с собственик. И аз бях напълно честен с него. Викам, виж, аз ще работя с дъщеря ти, защото тя се държи страхотно. И нещото, което ме спечели, е всъщност нейното отношение. И това, че тя искаше да вникне в проблемите ми, да ми помогне по всякакъв начин, дори да ми даде нетърсени съвети, защото е видял, че някъде нещо ме притеснява. И аз му казах, мен това ме спечели, нали, ти може си супер, аз не те познавам, нали, до този момент изглеждаш ми супер като човек, но до този момент съм комуникирал само с дъщеря ти и тя ме спечели с отношение. 3 фабрики преди това ми даха по-добра цена от твоята. Обаче аз не мога да работя с тях, защото тя няма тази комуникация. Защото утре не мога да си дигна телефон и да кажа, бием този проблем, дайте да го решиме. Защото дават ми по-добра цена, ама примерно времето за изпълнение е по-дълго. Дойдох при вас, тя ми обеща всичко, което ми обеща, беше изпълнено. И аз предпочитам, нали, сега да си комуникирам с нея. Така че понякога дори само отношението може да те накара да платиш по-висока цена. След като не иска да работи с теб, окей, сигурно има и други места, от които да си произведеш продукта. Така че няма да правим бизнес на сила, защото това най-вероятно в бъдеще ще донесе някакви проблеми за теб. Когато сме направили така наречения хибриден магазин, и открием своя Winner, след това преобразуваме въпросния магазин в One Product Store. И след това, Лука, ти казваш, че е добре да намерим някакви сателитни продукти, за да се оформи така наречения нишов магазин. Моя въпрос е свързан с тези сателитни продукти. Дали те трябва да бъдат тествани по някакъв начин, както първия продукт, или просто ги пъхаме там, за да има нещо, което изглежда като нишово направено.
Много добър въпрос, супер. Не е задължително да ги тестваш, защото те може тия продукти въобще да не искаш да ги продаваш с реклама. Но да слагаш продукти само за да са там също не е най-добрата стратегия. Всъщност трябва да седнеш и да помислиш какво би се продавало успешно заедно с продукта, който имам Winner в момента. Пак се върна на маските ми за мотористи. Кое е следващото нещо, което хората биха си купували като екипировка, ако им предложа нещо по-интересно? Най-вероятно това са ръкавици. Я да пробвам ръкавици. Сега има, нали, тогава, когато търсех ръкавици тогава още търсих в AliExpress, нали, дори не в Alibaba или в някакви софтуери. Я вие какво се продава в AliExpress? Окей, има 70 различни вида моторъкавици. Да, вие кои са най-продавани? Ще пробвам тях. И тук теста вече е на базата на апселите, на имейлите, които изпращаш. Качваш един продукт. Я пусна сега апсел с него тук с някакво намаление. Взимат ли го? Ако не го взимат, сигурно трябва да търся нещо друго, което да бъде по-успешно. И вече тестваш на база на готовите поръчки в сайта и уинъра, който имаш, кои да бъдат следващите продукти. Окей, тия ръкавици ги взимат, правят примерно 20% conversion rate на апсела. Има ли нещо друго, което мога да предложа в чекаута, да кажем? Защото до тук имам два продукта, ама ако им дам трети, който да кажем на ниска цена, най-вероятно би било успешно за бизнеса. Я да видя какви ефтини продукти има нали, в тази ниша. Нали. Кое мога да продавам с малък марж, примерно да ми носи 5, 6, 7 долара допълнително, защото знам, аз няма да дам пари за реклама. Ако то струва 2 долара, аз мога да продавам за 7 и влиза, нали, е малко, ще влезе в цената на шипинга, така или иначе на мен продукта, то аз имам 5 долара for free, ако те го взимат. Я да видя какви малки продукти има. И ти третия продукт. Минава известно време, това е успешно, ти винаги мислиш какво друго нещо да сложиш в сайта или какъв бъндъл да направиш. И аз видя мен продукта, ако го предложа с някакъв друг продукт и направя бъндъл, още преди апсела дали ще се продава, четвърти продукт. И така леко по леко, на базата на това какво биха харесали твоите клиенти в момента, леко по леко дигаш продуктите в магазина. Не си казваш, окей, имам Winner, сега ще карам 50 продукта, защото тези 50 продукта може никой да не ги види. Нали, повечето хора стигат до продуктовата страница, купуват и излизат. След това ти ще ги връщаш с имейли. Ама дали ще се върнат или не, вече е въпрос на това какво си избрал. Ако си избрал правилните продукти, ще се връщаш много по-лесно. Пък правилните продукти, нали, на базата на апсели, на имейли, на такива неща. Ами, отскоро създадох един бранд за дрехи, обаче все още не е развит. По принцип има потенциал, има готов сайт, имам дори при производителя ми доста дрехи, ушите готови, вече платени мои. Обаче искам да изляза просто от този бизнес. Не, за мен искам да го продам. Как мога да намеря купувач? И има ли изобщо кой да ми го купи при положение, че още не е разработен, има няколко клиенти само? Като цяло трудно се продава концепция. Ако има нещо, с което твой бранд е по-различно от всички други на пазара, може би да има купувач. И те да купат това, че има вече готов производител, който да произвежда за тях и така нататък и така нататък. И имаме вече няколко продадени бранда в Дискорда, така че случвало се, винаги може да напишеш, че имам това и това за продаване, не искам повече да се занимавам, това са ми резултатите и вече ако има някакъв интерес да мислите каква е справедливата цена за това. Честно казано, аз не бих купил бранд за дрехи, който те първа стартира без особено много връщащи се клиенти, защото това е много сложен бизнес. Фешън нишата е една от най-трудните ниши, за която ви трябват най-много пари. И може би някъде напред в бъдещето ще покана Радо Кузманов да поговори малко повече за това. Ама виж, в моя случай, той производител е, аз ще запозная, нали, купувача с производителя и при него аз в момента само тениски продавам, само тениски имам в момента и той ги ши, той ги прави и стоят при него на склад и буквално да, той е print on demand. Аз в момента съм сплатил само за чисти тениски, бели и черни и вече на всяка поръчка той слага дизайните и той изпраща на крайния производител. Доста е опростено всичко. Винаги можеш да го предложиш. Въпрос на това дали някой ще види потенциал в бранда, дали ще го купи и колко би дал. Да. Дали може да си продадеш чистите тениски 100%. Да. И някой ще иска да брандира нещо друго на тях. Но вече за самия бизнес и колко, нали, би му взел, въпрос на интерес към него. Ами освен Discord групата, къде да мога да намеря купувач? В някакви Facebook групи, например? Има един сайт, KDP, купувам, продавам бизнес, нещо такова. Там също се продават сайтове, тъй че можеш да пробваш да го листнеш и там. Добре, благодаря ти много, Лука.
Моля. Да, така, бих искала да попитам, когато те първа започваме да рекламираме нов бранд в България, с какви реклами е най-добре да започнем, какви видове и по колко от брой? Няма най-добри видове. Това много зависи от продукта и от аудиторията, която би си го купувала. За едни продукти може да са UGC-та, за други може да са снимки преди след, за трети може да бъдат ние срещу другия бранд видове снимки, може да бъде VSL, ако е нещо, което има нужда от малко повече разяснение и така нататък. Така че няма най-добър вид. Различни типове реклами работят по различен начин за различните продукти. Хубаво е да се изтества всичко. Аз обичам да тествам с поне 4-5 реклами, за да видя кое ще кликне, към кое ще има интерес и така нататък. И след това да продължа с реклами, за които имам доказателство, че са успешни. Така че няма най-добър вид и няма определена бройка, която да трябва да изтестваш. Една реклама със сигурност не е достатъчно показателна, обаче ако имаш само една реклама и тя прави 10 ROAS, би било достатъчно за да започнеш бизнес. Имам и такъв пример, един от брандовете. Тествахме се една реклама, защото нямахме много кадри. Всъщност две. И направихме една снимка. Това беше снимка преди след и реклама на едно UGC. Двете реклами бяха напълно достатъчни, за да разберем, че има огромен интерес към продукта и трябва да продължим нататък. Ако не бяхме видяли добри резултати, сигурно щяхме да изтестваме още 2-3 различни типа реклами, за да сме сигурни, че сме тествали дадената идея по най-добрия начин. И съответно няма интерес, не продължаваме. Има някакъв интерес, мислиме как можем да го направим по-голям или как можем да направим по-добра реклама, която да прави повече продажби. Но няма конкретни бройки. Банда, надявам се това видео да ви е харесало и ако наистина е така, ударете лайка, за да помогнем на алгоритъма да стигне до повече хора. Абонирайте се за канала, ако поради някаква причина не сте се абонирали за него. И всички полезни линкове отново ще бъдат долу в описанието на клипа, както и в първия пинат коментар. Така че ако искате да бъдете част от Discord или някой от моите курсове, ще намерите линк съответно в описанието на видеото и първия коментар. Това беше всичко за днеска. Ще се видим следващия път.